Обаче българският гений пробива в още една ниша – ракия от чисто планинско мляко. Екипът ни не повярва, докато не видя с очите си и не отпи от уникалния елексир, който скоро чака дори патент. А как се прави млечната огнена вода? В репортажа на Костадин Филипов и Росен Илиев. Карането, ако обичате карането, ако искате да ви задигна адреналин, никакъв проблем не е. За да стигнем до мястото, където Кръстю Катинов произвежда ракията си от чисто планинско мляко, преминахме и кратък курс по офроуд. Цяло предизвикателство е да изминавате този маршрут всеки ден. По колко пъти го правите? Това са и по 4 пъти да излизам горе да се връщам. 4 пъти, значи 8 пъти го минавам този път. Бавно, майсторски. Стръмен и пресечен планински участък на 12 км от Панагюрище. На върха се намира микроязовир и ферма, която бившият миньор купил от бившето ТКЗС. Гине, яла, гине, геновево. Заедно с покойния му баща пробвали различни рецепти за, както сам го нарича, млечното уиски. Първият опит бил преди 10 години. Казали му да сложи 10 литра мляко, 15 кг захар и няколко самуна типов хляб. Опитал, но нищо не станало. Един път най-случайно набарях. Най-случайно, казвам. Но много случайно напипахме и се оказа, че рекила от мляко става от абсолютно чисто мляко. Току-що издоен. Магията е да накараш млякото да ферментира. Към него Катинов добавя в пропорции малко захар и закваска, правена в мравуняк. Ако час след като е приготвена, сместа не започне да кипи, значи се е вкиснала. Около една седмица е необходима, за да е готова за варене. Това е казана за уникалното ти млечно уиски. Какво представлява той? Бакарен казан. Някога е изпълнен за варане от сливи, от градината рекия. Не е удачен за млечно уиски, иска да я не раздавейки, защото получава един дъх от... Каква е спецификата за направата му? Къде слагаш млякото? Вътре, значи преварява се. Изкарва се един път, го изкарване на патоки, след това втори път се преварява и охладител и излиза оттам. От 120 литра чисто планинско мляко прави около 40 литра ракия. В нея няма метил, защото в сместа няма джибри, което гарантира, че от огнената планинска млечна ракия глава не боли. Дойде момента, в който ще опитаме и прословутото ти млечно уиски. Точно. Той има бистър цвят. Как? Не е като истинско уиски, по-скоро да си го наречем млечна ракия. Как изкри? Да. След като поставихме спиритомера, показва точно 40 градуса. Остана обаче да пробваме и твоята уникална, специална ракия, която чака своя патент. На здраве! Добре. Много мека и пивка. Пожелавам ти скоро да вземеш патента за твоето млечно уиски. Благодаря. Ние ще правим какво трябва, па става какво ще е. Нема се отчаяваме. Ще караме доде може. А ние ще можем още доста. В очакване на патент за ракията от мляко, майсторът чака гости, които да почерпи с еликсира. А Ана из Проводяк, освен с бутилка от огнената течност, ни изпратиха и с широка усмивка. Браво, майкото! Мехуркото на бате. Браво, че! Браво на бате! Мехурко! Много додава. Добре, че. Добре, стига, моето ли тапа. На бате лиджо. За да се върнем отново в сърцето на Средна гора. За новините на Нова от Панагюрище, Костадин Филипов.